Най-дългото училищно хоро се изви в двора на гимназия в Добрич. Подробности по темата след минути в емисията. Добър вечер, вие сте с новините на TVN Добрич, а аз съм Йоана Ангелова. Фестивал събра любителите на домашната бира. Добрички математици заминават за Страсбург. Ученици и учители се хванаха на хоро в голямото междучасие в двора на средно училище Свети Свети Кирил и Методи в Добрич. На него се хванаха и ученици и учители от 5 държави – от България, Турция, Румъния, Полша и Италия. Най-дългото нашенско училищно хоро се изви днес в голямото междучасие в двора на средно училище Свети Свети Кирил и Методий в Добрич. На него се хванаха ученици и учители от 5 държави – от България, Турция, Румъния, Полша и Италия. Събитието е част от програмата, съпътстваща посещението на 8 учители и 20 ученици от учебни заведения, партньори на Добричкото училище по проект «Популярни игри в обучението». Ние сме подготвили една кратка така артистична програма, в която програма сме включили този елемент по време на голямото междучасие да изиграем едно българско хоро. Гостите бяха впечатлени от българските фолклорни танци. I wanna learn more. Много ги харесват, тя иска да научи още танци. Туркиня се беше хванала до вас, така явно много ѝ хареса. Какво ви каза тя? Ами да, каза ми, че програмата много ѝ харесва, особено това, че сме го направили специално за тях. Била е трогната от това, че всичко това сме го направили за тях. Програмата им включва още демонстрация на традиционни български игри и обичаи, ученически презентации и работни срещи. Гостите ще разгледат забележителностите на Добрич и на региона. Посещението им ще продължи до 22 октомври. Отборът на природо-математическата гимназия в Добрич се завърна от посещение на Европейския парламент в Страсбург. Визитата беше спечелена на регионалното състезание на информационното бюро на Европарламента през март в Шумен. Отборът от петима тинейджери спечели правото на още 20 ученици да гостуват в Страсбург по програма Евроскола. В продължение на 2 седмици ние се готвихме доста интензивно, но в края на краища ние успяхме да спечелиме. Падна ни се доста благоприятна тема, която, нали, ни позволи да дръпнем началните позиции в Шумен. Нашата тема беше за промените в климата, което всъщност беше и една от моите теми за подготовка. Те бяха общо 16 теми и всеки един от нас беше подготвил по 3-4 теми. Георги Кондов беше награден с медал от Европейския парламент за изявено участие и познание в така наречената игра Еврогейм. Бяхме късметли да ни изберат от още доста отбори с максимален брой точки и участвахме в така наречения втори кръг в самата пленарна зала в Европейския парламент. Не знам късмет ли беше, но победихме с няколко точки разлика. Учениците са получили шанс да се включат в пленарно заседание на Европарламента. Самото изживяване да отидем в парламента, да видим, да разберем всичко как става. Лично на мен много ми допадна и искрено благодаря на хората, които направиха всичко това възможно. Кметът Йордан Йорданов поздрави младите таланти и им връчи значки с герба на Добрич. Майстори на домашната бира се събраха на фестивал през уикенда. Той се проведе в шуменското село Кюлевча. Различни видове светла, тъмна и дори червена бира представиха на фестивала на домашната бира в Кюлевча майстори на пенливата течност. Почти всички са самоуки, но са добре запознати с технологията за производство на бира. Нужни са няколко бидона, желание, както и малко време, казват те. Първо се използва малц, и то е истински малц. Малца се получава след като ечемик се накисне вода, покълва. След покълването се изсушава, отстраняват се зародишите кълновете, след това се смила и при температура 65-68 градуса се узахарява с вода. Прецежда се
Остатъка с водния екстракт се събира. Основната разлика между бирата от магазина и тази, която се приготвя вкъщи, е вкусът, но и това, че в нея няма консерванти. Разликата е огромна. Значи там са вкарани много технологии, върви се в големи количества и според мен качеството е занижено за сметка на цената. По-плътен, плътността на бирата, която успява да се получи. И вече различните вкусове, значи той има, да кажем, стотици видови бири. В уменията на майсторите и в качествата на производството им се увериха всички присъстващи. Парите от продажбата на пленливата течност отидоха за благотворителна кауза. Сумата бе дарена за ремонт на местния храм Свети пророк Илия. Почитатели на историческите възстановки се срещнаха в музея на археологическия резерват Плиска за есенния събор Корените български. На него присъстваха групи от Шумен, от Варна, Търговище и Сливен. На земята пред археологическия резерват в Плиска за пореден път в българската история застанаха войни, майстори и оръжейници, но не за битка, а за съборът семинар на историческите възстановчици от цялата страна Корените български. Тяхната страст е средновековието, като представители на различни клубове показаха майсторски изработени накити, оръжия и дрехи. Желанието да възродим българската история, това наводи нас и именно поради това ние възстановяваме тези дрехи. Трудно е. Няма сериозни източници, няма конкретни източници, не е нарисувано, не е написано, няма цветни филмчета, които ние да погледнем как са били облечени нашите предци. Но всичко това има възможност как да се научи. Това е емоцията, която всъщност ние постигаме от възстановяването на нашата история. Дрехите, оръжията и накитите далеч не са всичко, с което се занимават любителите на историята. Те дори се обучават в различни бойни техники, с мечове, стрелба, с лък и яздане на коне. Периода на Първото царство, този, с който ние основно се занимаваме, Първо българско царство, периода 7-10 век, всъщност е един от най-героичните периоди в нашата история. Там са най-големите военни победи, най-голямо териториално разширение. Затова това е природа, който обикновено привлича най-голям брой реконструктори. Следващия подобен събор ще се проведе в Сливен на 22 и 23 октомври. Той се нарича Помиславата и ще бъде на територията на крепостта Туида. За пореден път Шуменското плато стана арена на оспорвана битка между велосипедисти. Те мериха сили и техника в състезанието по планинско колоездене Шуменско плато 2016. Велоклуб Илчов Баир бе домакин на състезанието по планинско колоездене Шуменско плато 2016. Състезателите бяха разпределени в 8 възрастови категории, а трасето минаваше 5-километрови горски пътеки край телевизионната кула. Най-дълъг беше маршрута на мъжете на възраст между 18 и 30 години. Те трябваше да завъртят 5 обиколки, всяка от тях с 220 метра положителна денивелация. При мъжете под 23 години най-бърз бе Лъчезар Ангелов, който превзе трасето за 2 часа и 3 минути. Втори е Александър Александров, а трети Калин Митев. Емил Стоянов е победителят при мъже елит, следван само на 30 секунди от домакина Димо Желев. Трети остана Мехмет Кара. Друг състезател на велоклуб Илчов Баир, Борислав Йорданов, завърши втори при мъже 30+. Първи стана Жеко Стойчев, трети Николай Костадинов. Най-малките участници на възраст 12-14 години караха една обиколка. Там първи завърши Валентин Стефанов от клуб Исполин Габрово, следван от съотборниците си Мартин Маринов и Мартин Георгиев от Варна. При жените Ирена Стефанова от Илчов Баир бе най-бърза, а втора стана Лили Ангелова. Трето място бе за Кристине Дринде от Обзор. Над 2500 русенчета преминаха през скрининг за диабет в рамките на кампанията на Националната асоциация на деца и млади хора с диабет. Кампанията се прави за втора поредна година и обхвана 7 училища и детски градини в Русе и Сливополе. Мотото на инициативата тази година бе «Не сме различни», а основната цел – ранна превенция на заболяването сред децата. Инициаторите на кампанията уточниха, че нямат за цел да проследят нивото на заболеваемост. Идеята е първо сред децата да се популяризират рисковите фактори, които причиняват диабета, което също е форма на превенция. Обърнахме внимание на деца с наднормено тегло, които са най-често спохождани от този проблем.
като на тях специално им беше обяснено каква е ползата от здравословния начин на живот, от здравословното хранене и от повече двигателна активност. По време на скрининга е имало деца, при които е бил установен потенциален проблем. Екипът е обърнал внимание на родителите, за да се вземат мерки. Подобна кампания ще има и през следващата година, а екипът има желание да обхване още повече училища и градини. Друго намерение е да се направи образователен курс, в който да бъдат включени лекари, деца и родители, на които отново да бъдат обяснени ползите от здравословния начин на живот, като форма на превенция срещу диабета. През последната седмица се разгорещиха страстите около изборната бюлетина и по-конкретно квадратчето «Не подкрепям никого». Според Конституцията, този избор в бюлетината за президентските избори е действителен глас и се брои при определянето на избирателната активност. Той обаче е изключен при отчитането на резултата от вота, което на практика го превръща в недействителен. Действителен или не е вотът на гласувалите с «Не подкрепям никого». Противоречието с Конституцията е записано в обнародваните на 26 май тази година промени в изборния кодекс. Ето как коментират спорния казус от районната избирателна комисия в Русе. Становището на районната избирателна комисия е, че това не е в нашите компетентности да обсъждаме законодателството на Република България. След бурните вътрешно-коалиционни войни в края на миналата седмица обаче, най-вероятно горещият картоф на спорния казус от ръцете на ЦИК ще се озове в твърде дълго почивалите ръце на депутатите, които със същата лекота определиха и правото за упражняване на вот за задължително. Съгласно промените в изборния кодекс, гласуването вече е задължително. Като санкцията е следната, ако едно лице не е гласувало в два поредни избори от един и същи вид, то се заличава от избирателните списъци за този вид избори. Тоест, ако лицето не гласува сега на президентски избори, не гласува и след 5 години на следващите президентски избори, то на последващите ще бъде заличено от избирателните списъци. Венцислав Великов от неформалното сдружение Обществен съвет Русе е категоричен в мнението си, че така гласуваните промени в изборния кодекс облагодетелстват определени политически формации. Избирателният кодекс в момента е абсолютно в насипно състояние. Сега с тия последни чудеса, които се мъчат да направят в парламента, за да го променяме отново, ще стане още по-странно законодателно изчадие. Следствието е, че всички кандидати, ако примерно 19% са гласували за първия, след като се извади броя на тези, които не гласуват за никого, но са участвали, неговия процент ще бъде около 21. Според него се подминава с лека ръка и един много пренебрегван факт. Няма земна сила, няма административен орган в България, който да каже колко всъщност са избирателите. Колко от тези, които фигурират проформа в избирателните списъци, са живи, и колко от тях всъщност са живели последните 6 месеца в България? Според юристи, противоречието между поправките в изборния кодекс и Конституцията може да бъде повод за оспорване на резултатите от изборите. Българският патриарх Неофит откри и освети ново крило на Троянския манастир. Сградата е изградена изцяло в духа на възрожденската архитектура. Издигната е на мястото на най-старото монашеско крило в манастира, построено през 16 век. Триетажната постройка разполага с 25 помещения. Създадени са и условия в нея да заседават и отсядат митрополитите. Мястото е с особен сантимент за патриарх Неофит, тъй като именно тук той е ръкоположен в монашески сан. Ремонтът на новото крило продължи 2 години, а в него са вложени близо 1,5 млн. лева. По думите на патриарх Неофит, всички се очаквали с нетърпение откриването на крилото. Той допълни, че манастира има още едно крило, което трябва да бъде завършено. С Божия помощ, както има намерение и Дядо Симеоне, има още един корпус за обновление. Западното криво. Западното криво. И с щедрата помощ на нашата държава, с жертвената готовност на нашите християни, ще се осъществи и това. Игуменът на Троянския манастир, епископ Сиони, благодари на негово светейшество за освещаването и почитането на труда на много хора. Висока чест за всички нас и изказвам благодарност на всички тези, които са помогнали за построяването на тази сграда.
След официалната част, патриарх Неофит покани всички желаящи да разгледат новото крило, където хората го поздравиха за рождения му ден. В службата участваха митрополити и духовници от Българската православна църква. Ловчевският митрополит Гаврил поздрави патриарха от името на митрополитите. Вие сте пример за всички нас да живеем и се трудим със съзнанието за огромната отговорност, която носим пред Бога за всяка наша дума, решение и дело, което не пестим сили, като не пестим сили и способности в служението Църкви и Отечество на ползу. Патриарх Неофит изрази своята надежда, че с Божията помощ и със съдействието на държавата ще бъде възстановен още един корпус на Троянския манастир. Там, където той е бил ръкоположен в монашески сан. Това беше и по-важното деня в новинарската ни емисия. От мен Йоана Ангелова и екипа ни. Спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.